Надолу. Колко вата е соларчето? 12. 12. Драга захранва нормално. Някаква са. Сега акумулатор го ползваш за демпфер. Да? И лично ние консумацията е колко? 3 ампер час. Аз ги имам. Обяснявай. Какво да обяснявам? То се вижда. Това какво е? Как работи? Какво върши работа? Къде върши работа? Да знаят, защото те гледат повечето и не знаят. То се вижда, бе. Ще купи и не знае къде отиде. Това нещо, колеги, върши работа на места, където няма вода. Има много пресъхнали реки. И да има вода, пак върши. Драга работи нормално си. Да, върши, но примерно... Драга метър на 30 работи без никакъв проблем. Или, нали, където има вода, може да си го ползваме. Има на много места, както примерно долу при мен по Кърджали, от юни месец и в момента всички реки са пресъхнали. И примерно има някъде Кулито Расико, което е златно, както е на Сремче или както е на други места. И има малко вода, или примерно си вземете една колко същата вода, може да си я въртите с тази слънчева батерия и малко по малко да си промивате. Най-вече свърши работа да не мъкнеш помпи, тежки и такова. Леко. Демпфер. Зарежда се, минава през акумулатор. През акумулатор. Към акумулатора и демпфер. И помпата работи перфектно. Все пак тя консумацията на помпата е по-голяма от солара. Не, толкова е. Почти еднакво. Почти еднакво, да. Значи препоръката е материала, който ползвате, хубаво е да го пресявате. Взимай я. То са видят. Това беше просто да видим, че работи. Няма да взимаш, ще я дава той там. Да видя как ще бързам. Там и си я Това лекичко е паралелно. Леко е, да. Лекичко. Солара подава ток на панела, зарежда панела. При още малко по-голям солар въобще няма да има загуба. По-тежък ще стане. И малко по-тежко. Малко по-тежко, да. 50 вата е соларния. Подава се ток на акумулатора, акумулатора на помпата и практически цял ден това нещо работи. Каква мощница? Колко вата е солара? 50. 50. 50. 3 Значи ампер има час. гъвка речери $100, 120 вата. Като гума е. Те, честно. 470 лева. YouTube $100. В България ги има, сгъваеми на Сега ще дава ги като награди. Не. Поръчай си го от YouTube. Тя тия ги по... Мене ми парчика такава от Канада. Яхтите изкарват с тези вода. Аз за това го питам, дали е такава. Да, бе, да, Има за в водата. България има нагъначи такива. Не ли пише в... Ще ти пратя лист направо на преглед. Има ги 100, 120 или 180. Аз защото вкъщи исках да си правя, вместо да правя сложни конструкции. Ще ме пратиш